първо, можете ли да повярвате? Така беше реакцията в края на матча. Вижте, аз съм човек, който е обективен, който оценява реално нещата. Естествено, за спортивца казах и съблекаването преди матча. Ние нямаме големи шансове, но логиката на спорт, нашето голямо име, огромната народна любов, която имаме, не издържава да играем за победа. Всички случаи смятам, че днеска едно доказателство. С това поведение, като себе раздаване, дори и със самия успех, че заслужаваме на 15-ти залата да бъде пълно. Смятам, че днеска това е най-голямата победа. За класирането няма никакво значение. Може би голям плюс за Лукол. Може би, защото това ще бъде голяма за тях. Голям стрес. След две седмици е купата и те ще подходят по най-мобилизиран начин. Познавам и Сашо, много добър треньор. Не може да им се да бъдат винени. Може би след тръгването на Павлин Иванов това допълнително е свалило концентрацията. И когато матчът тръгне такъв, ние не загубихме час. В решителните моменти направихме малко повече шанс, независимо, че пуснахме решителни фалове. Топката почва да ти пари. Не се е случило нищо невероятно. Сензацията е повече от факт, защото ако един човек е вярвал, много са искали и са занадявали на сензация, но ако един има обективно да се сложи на сето и спорт технически, така че мога да спечелим този матч, така че за мен пак казвам, че остава най-голяма награда за феновете, за това, че те не спират да ни подкрепят, знаеки, че потенциалът ни не е много голям. Потенциалът ни е силно ограничен, състава ли е лимитиран. Награда за феновете и може би Божията воля на... за събитието. Сега наистина заслужаваме. Ако днеска съм се съмнявал, смятам, че тази еуфория от днеска сме събити, ще повлияе на пълната зала. И може би ми се иска повече, сигурно. И това го има. Но така ги връзвам аз нещата, чисто психологически. Сигурно ще се съгласиш, че въпреки трудностите, тези тежки мачове в Адриатическата лига сега се изплащат. Значи няма дилема в това. И не сме имали възможности. Аз казах, че когато решихме, беше много тежко решение да продължим. Но той защитаваше името на Левски, на българския баскетбол и се доказа. В нас стегнеше страха в играчите, че може да спадне големи загуби и това да убие тяхното самочувствие, тяхното реномесе, пак Митко човек, който е към края на своята кариера, независимо, че се е възродил. Вероятно, ще иска по-голям договор и няма да е заслужил. Но в всички случаи се изплаща. Мачовете с такива големи отбори, вероятно и те ни подценяват, но тези мачове ни дават енергия. И най-големият плюс е невероятно подкрепа от трибуните. Това е нещо, което те праща в папката, реално, викат и ти, аз не съм си представил, знаеш, останах в течение време, просто го почувствах отвътре, от мига, в който дойдоха тези хора в залата и са на всички мачове с нас, някакси единственият шанс да им се отблагодарим е да стоим. Те пък ще се реманшират на 15-ти и така, аз казах, една невероятна химия между публика и отбор. Невероятно. И може би това е било пътя на спасението. Може би това, защото това ще остане в историята, че нали, феновете си спасили отбора. Това не е малко. Разбрахме, че се работи по селекцията, освен че се печелят такива мачове. Точно във всички случаи виждате, че ние ползваме играчи, които играят в Агруп, за да може да кръпим състава. Утре трябва да пристигне Джимми Хънт. Опитен състезател, без претенции да помогне. Не може да си позвани в момента. Имаме така не че платена квота за чужденец, така че за клуба ще струва квартирата и естествено това под сигурни поне хвана. Сега ми е удобно да дойде да харчи негови пари. Но така съвсем добронамерен, той е близък с Митко Ангелов, в някакви коментари във Фейсбук и става проще. И той иска за себе си да спаси сезона. Аз го познавам като изключително скромен и отговорен играч. Не е някой супер звезда, но е човек, който може да се опита си, но не бъде полезен. Имаме принципни оговорки с Васко Евтимов. Той е в Америка, като се върне, ако няма друго някакво решение. Бориме се, каквото може да направим, пак ви казвам, ние всячески се стараеме да зарадваме тези хора. Независимо, че те нито за момент не поискаха от нас победи, няма фен, който не го иска. Днеска да кажа, бъда обективна, славам се ръка на сърцето, казвам, молих се да паднем в прилична разлика заради хората. Така си представях матча. И не се срамувам да го кажа, защото ако някой иска да каже нещо друго, значи аз съм такъв човек, аз съм искал. Но в хода на матча
показахме много характер и много воли и бяхме наградени. Безспорно. За да бъдем ние днеска с този успех, има голяма заслуга и отбора на Лукова. Нека да бъдем обективни. Защото такава е ситуация, че без тяхна игра под техните възможности, ясно ли, че поне на 50% от техните възможности, всички случаи, ние няма как да успеем. За разлика от футбол, където по-слаби отбор може да се нареди защита, защита на Божията помощ, на градите, на шанса, на контратаката, на случайния гол. Тук всяка атака трябва да присъства нападение. Както видите, аз се радвам много, но не мога да приема еуфорично нещата, защото съм реалист, защото в мене стои друго нещо в моето съзнание за легнане. Спасяването, оцеляването на този отбор. Радвам се. Но вие знаете, моята емоция е, че е много по-различна. Аз дори не мога да избухна в момента. Още. Също сигурно и аз още съм. Ами аз да ви казвам честно. Но искам да питам, тази победа не е ли по-голяма от онази в петия матч в финала на първенството? Те са с различна стойност. Тази пак казвам, тази победа за публиката благодарност и за еуфория от 15. Сега имам абсолютно право да отида на всякъде да кажа, хора, категорично заслужавам. Не, че до сега не сме заслужавам, само да кажа, категорично заслужавам. Ние се стараем максимално да ви се отблагодарим за това, което вие ще направите. Тази победа беше друга. С друга стойност, с шампионска титла, която от толкова години жадувана. Като че ли в моето съзнание не мога да излезе от проблема. Проблема стои в моята душа. И този успех може да помогне, но той не може да го излекува. Излекуването е намиране на спасение. Аз съм убеден вътрешно, че спасението е намерено. Но за мен спасението ще бъде на по-късен етап генерално решение на проблема. Феновете, както до вчера на прес-конференцията, феновете могат да дадат на един организъм, който няма въздух, но заслужава, могат да му дадат този въздух. Те не могат да решат болестта. И надяваме се времето, всички тези предпоставки, които се случват, и времето да помогнат. Ще бъдете в четворката, все пак няколко думи за купата с подкрепленията, които очаквате. Вижда се, че играете съвсем рано. Да ви кажа най-важното. Ние имаме едно изключително предимство пред всички отбори в този момент. Две са. Едното е невероятно публика. Тя е даденост. И второто, че върху нас няма напрежение. Никакво напрежение няма върху нас. Това е голям плюс. Хората, които разбират от психология, разбират... Ние не само, че не може да излеземе от четвърката. Ако победиме Страсбург, който е много тежък, може да очаква. В петък все пак днеска има и умора. Ако ние не победиме Страсбург, ще бъдем и трети. Но в този момент, пак ви казвам, главата ми е другаде, амбициите ми са насочени другаде и няма. Ще бъдем в четвърката, ще имаме евентуално по-лег жреби. Всички от втората четвърка ще искат да играят с Левски. Пред нас има други цели. Да играем добър баскетбол, да се борим за името си и да успеем да оцелеем с помощта на нашата публика. Много дискусии имаше за домакинството на купата. Вашето мнение, Плевен? Моето единствено мнение е, че при положение, че един... Аз, ако трябва да говоря като член на правителството, тук аз съм член на правителството, какъвто бях доскоро, несравними в баскетболен аспект. Значи, хората в Ботевград, залата в Ботевград, са без конкуренция. Аз не добивам само от един факт. При тази зала от 5000 души, които в рамките на 4 дена могат да съберат, според мен, средно между 8 и 10 хиляди. Така мисля, за 4 дена могат да съберат. По 3 лева билет са 30 хиляди. За мен е изненада, че Ботевград няма най-добрата оферта. Защото няма как да ме убеди някой, че 11 души ще гласуват за Плевен. Ако беше 6 на 3, да кажа приоритет. При толкова убедително гласуване, според мен това е повече даденост на много силната оферта на Плевен. Но тя с финансовия гръб, който има от публиката Ботевград, за мен е изненадващо. Просто може би те не се очаквали реална конкуренция. И се очаквали да остават печалба за турнира си. Аз съм убеден, че този турнир, ние сме го организирали миналата година, струва между 15 и 18 хиляди лева. Та изненада ли е силната оферта на Плевен? Нула победи. А възможно ли е да се обслужват интересите на третия отбор? Вижте, нещо, което ние не можем да докажем, може да го мислим, не може да го докажем. Аз само едно се чудя. Луканов е отличен бизнесмен. Доказвам го. Човек, който само успял в бизнеса, преборил се с всичко. Как те не си направиха математиката, че с
10 000 души за 4 дена, има 30 000 лева приход, хем ще се направят домакинство, хем ще останат 5-6 000 лева. На мен това е нещо, има нещо, което аз не мога да обясна, но да бъда обективен и честен, грам не съм мислил за купата, къде ще бъде, кой ще бъде. Просто направих си личен такъв анализ. Категорично заявявам. Баскетболни аргументи несравними. Зала и невероятна публика. Господин Арсич, защо Лукол загуби днес? Защото Лудевски беше значително по-добър и играх със сърцето. Много се повече старах. Ние по принцип имаме много проблеми, не бяхме ние комплетни, не сме с широка ротация, съвсем със сезата играме. Но тези, които бяха на корта, просто не си свършиха работа. Очаквате ли Левски да играе по този начин? Имаше ли подценява? Аз очаквах да играе по този начин. Не очаквах мои момчета толкова слаби да са, защото реално няма причини. В принцип, влезах в мой матча без Тенчо Банев и Минков след 4 дена почивка, който беше болен. Самуел Франсис е с контузия, Грозев е с контузия. Фактически половин отбор и това отбор, кой по-рано вършеше работа, сега с двама нови, кои не са сработени с Ники Колев, кой още не се е възстановил напълно. Надявах се, че може да свърши работа, ама видите, че не става. Започнахте и дълго време след това играхте с по-ниска петица, само 10 минути има Бруно Шумов. Това има ли някакви проблеми или просто тактически зависи? Не е проблем, просто трудно е в защита да играем, защото те са нестандартни с петима ниски играят. Ние трябвахме да свършим работа порно да накараме Митко Ангелов да излезне с фаулове и след това ще да е по-лесно. Ние, мои състезатели се отлучиха повече да стрелят отвън в студена зала и в едно изнервено състояние няма как да стане. Може ли тази загуба да наруши ритъма ви до този момент? Първа... Този ритъм и трябва да ни наруши, ако такива трябва да се появим на купа. Нормално е по-добре да ни наруши ритъм сега и да се вземеме себе си да оправим нещата и да сме неясно колко струваме. Не може никой да подсняваш. Аз казах, и Берой е сериозен отбор, не може да го подсняваш практически. Има два отбора, къде са малко по-слаби. От всички други може да паднем и на четвърт финал, това вече се е случвало. Трябва да се мисли по този въпрос на време, не да се чека Левски какво и да се говори. Аз то път ти казах, не се броят тези, които са тръгнали, броят са тези, които са тук останали, те играят и играят си добре вече. Отразявате ли се промените по състава в последния месец и половина? Почти постоянно имаше или хора, които си тръгват и такива, които пристигат? Ясно, че и ще успеете ли до купата да се сработите добре за... Това да се отразява да заяса, ние напълно трябва да сменим играта. Порно играхме много за Чарлз Томас, който беше на лоу пост сега. То трябва да се играе повече пик и роли, повече отвън. Трябва бързо да се взимат решения. Млади момчета ми не са свикнали на това нещо практически. Да смени стил на играта, трябва някакво време да се сеем. Пак това е все свързано с нападение в защита. Днес бяхме ужасни, имаше 10 пъти позиции, където едно на едно след един дрибъл идват на лей-ап и не стига никаква помощ. Просто защита е тази, която беше ужасна и която трябваше да направи по-добри днес и да имаме много по-лесни точки. Ама след като 20 минути си несериозен и влезнеш в нервоза, след това можеш да се стараеш колко искаш в едно изнервено състояние, нищо не се получава. Да, без да не се сърдите, нали, преди сте бил треньор на Лукол, знаете как стоят нещата в този клуб. Притеснявате ли се, че тази загуба може да се отрази на вашия пост по някакъв начин или до купата? Не се притеснявам, защото аз свърша работа в най-добри начин, като не става за нека работа, като е ведомът, че не си вече треньор. Нищо страшно, ни първо, ни последен път. Физически аз правя всичко, което е в силите ми, за да функционираме и да играем по-добре.